седмица бяха приети много важни текстове за българите в докладите за Сърбия и за Косово, които вие с евродепутата Андрей Ковачев предложихте. Ние ги предложихме, ние ги предложихме, но тук всички колеги от българската делегация свършиха много работа в своите си парламентарни групи, за да обяснят значението на тези поправки, които внесохме за България, защо това е важно. В нашата парламентарна група на консерваторите и реформистите, например, онзи ден преди гласуването имахме голям разговор за това. Аз се опитах да им обясня, че въпреки, че знаем, че има страни, които дори не признават Косово, опитахме се да обясним ролята на доклада, какво търсим в него и защо това е важно и за нашата страна. Резултатите от гласуването показаха, че когато искаме да направим нещо, да го обясним, можем да го постигнем. В случая наистина, аз го казвам така, това, което постигнахме, може би няма да излезе на първа страница на вестниците с големи букви, но ще остане с малки буквички в историята, защото освен, че в документ постигаме признаването на български общности, ясно е, че тях ги има, постигаме тяхната защита, слагаме край на един абсолютно измислен наратив за някаква митична шопска нация, която сръбската страна се опитва да налага, с цел да докаже, че хората, които живеят в нашите западни покрайнини, не са българи, а някаква съвсем друга нация. Нещата наистина са, може би не са в злобата на ежедневието, нещо, на което хората ще обърнат внимание, но са важни за Напротив, въпросът за шопската нация е точно в злобата на ежедневието, защото той отново беше възобновен точно преди няколко месеца. Той беше възобновен, защото знаем, че в момента Сърбия води една политика, айде ще го кажа направо недипломатично, разкрачена между Европейския съюз и между Москва, като общо взето действа като един катализатор на съвсем недобри процеси в региона и аз съм далеч от мисълта, че сръбската страна сама взема тези решения да подклажда едни или други конфликти по такъв начин. Да. В доклада за Косово пише, че следва да се косовското правителство трябва да обърне внимание на подписката, петицията от хората, които се самоопределят като българи, те да бъдат включени в Конституцията на страната и да получат проистичащите от това права, тъй като знаем, че според Конституцията на Косово различните национални общности заемат позиции в администрацията на страната, в правителството и така нататък. За момента тези хора там са определени като горани, като някаква пак отделна общност, но българският характер не е подчертан. За нас е важно това да се случи по много причини. А в доклада за Сърбия, това, което ви казах, българската общност трябва да има гарантирано правото на обучение на български език, на учители. Стигнахме до там дори, че се обръща внимание на именната система при имената на жените, тъй като знаете, че сръбската именна система няма женски род в фамилните имена. Те завършват на ов, да. Но са завършвали на ова, ева. Да, и така както България като една демократична страна позволява всичко. Да, искаме, в смисъл, в този доклад се казва, че това също е един от важните елементи. Няма вече да говорим за това, което казахме, шопската нация, която не съществува. Това измислено сурдулишко клане, което сръбската историография се опитва да презентира като събитие, което се е случило, което е супер далеч от истината. Така че този доклад слага много парченца от историческия пъзел на мястото. Добре.